тъй като разбъркването на тестото не е нищо кой знае какво, аз директно ще ви покажа тестото и ще ви кажа какво съм сложила тук. 250 мл мляко, 180 грама мед, 4 супени лъжици олио, 400 грама брашно, 150 грама захар, 30 грама какао, 2 чайни лъжички канела и 3 чайни лъжички подправки смесени за меденки за коледни сладки и 2 чайни лъжички бак пулвер. Така. Получи се едно мекичко тесто, което направо ще сложа в силиконовите форми и ще изпека на 180 градуса, вероятно за около 20 минути. 15-20 минути ще отнеме. Показвам ги. Украсени, прекрасни. Сега ще нарежа една от тях и ще я пробвам да видим какво сме направили. Ей така, културно отрязвам си. Уникални са. Мекички, много са хубави, а меденка с шоколад е едно от най-хубавите неща.